Здравейте хора! Намираме се в Лидъл в момента, понеже решихме в събота да отидем до Оксфорд и да се разкараме там до ботаническата градина. След това мислим някъде да ходим на планина, но не знаем къде ще спим точно. Най-вероятно ще спим някъде в колата, но нямаме план точно къде ще е това, тъй че нека да видим къде ще е. За сега сме в Лидъл и купуваме някакви неща за вечера, за хапване и за изпод път. И да, за сега сме си взели суши, нудели, малко сладко, понеже кой не обича сладко, и малко кафе за изпът. Всичко това ни струваше някъде към 12 паунда, нещо като 25 лева, нещо такова е. Като всъщност сушито беше най-скъпо, то беше 4 паунда. Здравейте, банда! Взех търлици. Сигурно... Сигурно не вижда почти нищо, но взех търлици, понеже е доста хладно. Но сме буквално някъде по средата на нищото в Уелс. И... времето беше супер скапано, както по принцип. Супер гадна мъгла, духа, но към края на деня нямаше вече чак толкова облаци, така че тази вечер поне ще можем да се нагледаме на звездите. И сега си готвим нудели с... имаме суши, а утре за закуска си взехме някакви круасани от Лидъл. На следващата сутрин се събудихме, направихме си кафе и се отправихме към селото, понеже ни трябваха някакви неща да си купим от магазина. Събудихме се и е супер слънчево, което е огромна рядкост това да се случи. Прибрахме нещата и оправихме колата. И исках да споделя като цяло как пакетирахме багажа и се надявам това да му е полезно на някой, понеже, примерно, ако пътувате с кемпер или с кола на някъде, предпоръчвам да си сложите в една кутия, една от тези пластмасови кутии тук. Примерно, ние какво направихме в кутията си сложихме всичките неща, които ще ни трябват за пътуването, от сорта на два спални чувала, 2 шалтета, такива надуваеми, тези за къмпинг, разни неща за готвене, там вилици лъжици пак за къмпинг, кафе, понеже той пие кафе сутрин, аз не пия, в една от тези waterproof непромокаеми чанти. Тя всъщност е за каяци, обаче върши същата работа. В нея си сложихме бело, шапки, сложихме си също ръкавиците и примерно термобело и някакви такива неща, чорапи също, които ще ни трябват. И просто я закопчахме и я сложихме вътре в кутията. По този начин успяхме да организираме много по-добре нещата си и супер бързо после си оправихме багажа, пък преди това с нощи като дойдохме тук супер бързо знаехме кое къде и за изключително бързо време се оправихме, тъй че наистина препоръчвам, ако пътувате с кола или с кемпер, да си организирате така нещата. Свърши ни водата и сега намерихме един магазин, който е в това село, да си купим вода. И може би нещо сладко. След като се оправихме, поехме към пътеката, която минаваше през различни водопади и беше някъде към 11 км. Както виждате, взехме и дебелите якета за всеки случай, понеже времето на острова, особено пък в Уелс, се променя адски бързо.
Изненадващо, времето беше супер слънчево обаче. Първият водопад беше много красив и доста голям, можеше даже под него да се мине. Невероятни гледки имаше просто. Забравих да спомена, че сутринта преди да пием кафе, всъщност намерихме едно малко водопадче до нас, където бяхме спряли колата и там си направих ледената баня за деня, а Джейми просто чилваше, тъй че вече бяхме доста бодри. Пътеката беше маркирана много добре с различни видове табели, които бяха супер информативни и като цяло маршрутът беше супер лесен. Долу в описанието можете да прочетете повече детайли. На един от водопадите даже практикуваха water rafting и скачане във водопада. Една банда младежи го правеха. Беше доста интересно да се гледа. Хора, никога не съм използвала такъв телефон, който е с кабел и е в кабинка. Да. Всъщност тъкмо приключихме разходката в планината и сега минахме през едно село, където абсолютно никакъв обхват няма, има може би 5 къщи на кръст. И видяхме такъв телефон. Типичния в Лондон, където ги има навсякъде с червените кабинки. И аз си дадах сметка, че никога не съм използвала такъв телефон. И това всъщност е телефона тук на селото, понеже те нямат друга връзка с хората извън това село, освен явно този телефон. Тъй, че това ще е експириенс. Първият ми телефон беше Nokia от тези, на английски е Nokia Brick, така му казват. В смисъл, от тези старите сини телефони, 33, не знам, май нещо такова беше, където имаше една игра с змия. Така че това ми беше първият телефон, винаги през живота си съм имала телефон, тъй че хайде да видим как работи факчо до сега. Първо трябват ми пари в брой, понеже не става с карта. What do we do now? So open the door. Open the door? You have to explain this to me, I've never done it. Is it gonna smell of piss? Probably. And then you have to go in. You have to raise the handset. Actually, it doesn't smell of piss. Then you can do two things. You can do 800 reverse. And call my number. What's your number? I don't even know it off by heart. Oh, no, 100, sorry, 100. Oh, it's 60p. Oh, you have a free call. Yeah, so then you now for the thing. For what? Put it here. Someone's gonna talk to you. Oh, someone's gonna talk to me. Yeah. No, no. What happened? Someone answered. They're supposed to. It's not what you do. They'll ring me. Who is it? Yeah. What the fuck? You give them my number, and it'll come through. Someone answered and I hung up. Yeah, still. Hiya. I would like to make a call to a landline, if that's possible. Yeah, do I just give you the phone number? Yeah. 020. Yeah. Sorry? Steph. Yeah. It's going to a property management company. Yeah. That's mad. Хора, това си беше experience. Now you can try. В описанието на видеото можете да намерите повече информация за локацията на това трипче. Също така, надявам се да ви е харесало това видео. Можете да ме последвате в социалните мрежи, в Instagram и в TikTok за повече видеа на тема приключение, най-вече в планината. Благодаря ви, наскоро!